ШАШ Пътят към майсторството. Анализ на Робърт Грин. Представете си свят, в който можете да отключите своя истински потенциал и да постигнете майсторство в избраната от вас област. В майсторство Робърт Грин излага основните стъпки и принципи, които могат да ви помогнат да достигнете високо ниво на развитие. В този анализ ще разгледаме пътя към майсторството и ще илюстрираме идеите на Грин чрез примери, които показват как всеки човек може да постигне изключителни резултати с достатъчно усилия и ангажираност. Концепцията за майсторство Грин започва с концепцията, че майсторството е кулминацията на продължителен процес на учене и натрупване на опит. Той формулира три ключови етапа – чиракуване, активно учене и креативна иновация. Всеки от тези етапи изисква дисциплина, упоритост и страст към изучаваната област. Чиракуване – основата на майсторството. Първият етап – чиракуването се характеризира с учене чрез наблюдение и практикуване. Грин дава като пример Леонардо да Винчи, който прекарва години в работилницата на своя учител, усвоявайки основите на рисуването и скулптурата. Този период е съществен, защото полага основите за по-нататъшно развитие. По време на чиракуването е важно да бъдем отворени към знанието и да не се страхуваме от грешки. Активно учене. Изграждане на увереност. Вторият етап е активното учене, което включва прилагане на натрупаните знания и развиване на собствени умения. Примерът с Томас Едисън и създаването на електрическата крушка е отличен за важността на постоянната практика. Едисън многократно експериментира и търпи неуспехи, докато не намери успешното решение. Активното учене включва развиване на нови подходи и техники, които подобряват производителността. Креативна иновация – кулминацията на майсторството. Третият етап е креативната иновация, когато можем да използваме уменията си по уникален начин. Грин дава за пример Чарлз Дарвин, който въз основа на години наблюдения формулира теорията на еволюцията. Креативната иновация е кулминацията на всички усилия и позволява приложението на уменията с въздействие върху света. Значението на менторството. Съществен аспект в книгата е значението на менторството. Грин подчертава колко е важно да намерим наставник, който вече е извървял пътя, който искаме да следваме. Примерът с Бенджамин Франклин показва как той намира ментори и развива многопластови умения. Менторството е източник на знания и вдъхновение, които ни мотивират да продължим напред. Интензивна практика – ключът към съвършенство. Освен менторството, Грин разглежда концепцията за интензивна практика. Това означава напълно отдаване на развитието на уменията, без да се отказваме при трудности. Истинските майстори посвещават години на практика и продължават да се учат и развиват. Пътят към майсторството е непрекъснат процес на учене и усъвършенстване, който изисква ангажимент към непрекъснато подобрение. Заключение. Майсторството като път към успеха. Книгата завършва с посланието, че всеки човек има потенциала да стане майстор в избраната област. Това изисква правилната нагласа, търпение и готовност да се посветим на своя път. Истинското майсторство е резултат от упоритост и целенасочени усилия. Успехът идва с време и енергия, вложени в развитието на уменията и преодоляване на личните граници. Ако искате да станете майстор във вашата област, започнете още днес. Намерете си ментор, отдайте се на интензивна практика и не се страхувайте да експериментирате. Споделете в коментарите вашите мисли за книгата и какво ви вдъхновява по пътя към майсторството. Благодаря, че бяхте с мен днес и не забравяйте да се абонирате за още видеа, в които ще анализираме книги, които трансформират нашия живот.